Всеки чужденец, намиращ се на територията на Република България, може да поиска предоставяне на международна закрила в съответствие с Закона за убежището и бежанците. Искането се отправя до Държавна агенция за бежанците. Режимът се прилага и по отношение на малолетните и непълнолетните лица, включително и непридружените деца, като спрямо тях са налице особености по отношение на процедурата. С приемане на Закон за изменение и допълнение на Закона за убежището и бежанците, обнародван Държавен вестник брой 89 от 16 октомври 2020 година, се въвеждат редица изменения в правната уредба, касаещи процедурата по предоставяне на закрила на непридружени деца. Едно от тях е свързано с тяхното представителство. До сега действащата правна уредба се предвиждаше назначаването на представител от общинската администрация, определен от кмета на общината или оправомощено от него длъжностно лице. Този режим беше критикуван по ред причини, свързани с предоставянето на ефективна защита и изследване на най-добрия интерес на детето. С приетите промени режимът беше изменен, като към днешна дата се предвижда представителството да се извършва от адвокат, определен от председателя на Националното бюро за правна помощ. Засилват се гаранциите за ефикасна защита на лицето, като са предвидени специални изисквания към адвоката, избран за представител, да притежава необходимите познания, като се въвежда и забрана за назначаване на представител, чието интереси са или могат да бъдат в конфликт с интересите на непридружения, малолетен или непълнолетен. Освен това, се въвежда задължението непридруженото дете да бъде незабавно информирано за определения му представител, както и задължението на представителя да разяснява на детето характера на производството по молбата за предоставяне на международна закрила, правата и задълженията, които детето има, както и смисъла и последствията от личното интервю. Предвидена е възможност за присъствие на назначения адвокат по време на интервюто, на когото се предоставя и възможността да задава въпроси и да излага съображения, свързани с молбата за предоставяне на международна закрила. С така приетите изменения, българското законодателство все повече се доближава до законодателствата, въведени в други европейски държави, като Германия, Белгия, Холандия и Гърция. Въпреки това обаче са налице неясноти и опасности, които следва да бъдат помислени и уредени от законодателя. Прочетете нашия анализ на новата законова уредба в сравнителен контекст с практиките на другите европейски държави, статията ни на сайта на Фондация за достъп до права – ФАР.